Това е от тук да го пробваме. От тук да мина? Да. Добре. Ай. Не ти върши за страховка. Сега ще минем тук. Добре. Ако ще тук да мина. Минем ти. Жестоко. Познавам едно момче от Варна, което ако дойде тук ще си изкефи. С сноуборда. Кой това? Емо ли? Да. Ми трябва да го водиш да види и той свят. Да не си мислиш, че трябва да има порове. Хайде, Емче. Шкода се убива. Свърши. Хайде, на малко парче се запалил.